Колеги, това е склада на Константин Величков. Намира се на ъгъла на Константин Величков и на Пиротска. 3 години работи склада. Тук в салона, в залата имам малък шоурум с продукти, които са на по 1 кг. Тук могат и клиенти свободно да си купуват търговски обект по 1 кг. Имаме и ценова листа, в която са включени и част от тези опаковки по 1 кг, само че за търговци на едро. Количества са малко по-големи, обаче в сравнение с това е направено юзер-френдли, пластично за търговци, за да може да си вземат да се заредят продукти на много добра цена. Ако искате да погледнем складчето във вътрешната част. Това са част от продуктите. Палета белен шамфастък, събрани на един голям блок палет, тони 800. Беленият шамфастък е цял с произход САЩ. Шамфастък от САЩ е така избран стандарт. Искам да кажа, това е шамфастъка с най-добър вкус. Цяла ядка, на английски го произнасят wall, пистачо кьорнел wall size, wall размер, няма натрушено. Съвсем в пресенето, може би от преди около 20 дена пристигна. Имайте предвид, че в момента цената на шамфастъка бележи пик в Щатите. Това се отразява и на цената естествено в Европа. Като цена в ценовата листа ни е 49,80 за кашон с ДДС. Това е цена включена. Ние винаги издаваме продуктите само с крайна цена. Така един анонс правя, нямаме тази практика като други търговци, един клиент и колега да получи цена, която е без ДДС и да си я калкулира. Защото съзнанието му си казва, този продукт струва 40 лева, и той да се наглася, че го получи на килограм от 40 лева, а трябва да плати всъщност 48-49 лева, когато добавяме ДДС. При нас цената винаги е оформена крайна с ДДС, с фактура или с касова бележка, да си има човек, всъщност касовата бележка му е неговата гаранция на продукт. Срока на годност, с тази касова бележка, той може да дойде да каже, закупил съм, искам да го заменя или да погледнем дали е добре качество и така нататък. Всъщност, ако трябва да съм честен, най-близките ни колеги и търговци получават доскоро този шамфастък за количество около 100-200 кг са ни обикновено пръщи от най-близките ни партньори. Доскоро цената беше около 42 лева с ДДС, което е много добра цена за този продукт. Само да погледна какъв е продуктът тук. Мисля, че това е белен фастък. Палети от по 1250 кг. Обикновено пристига в палети опаковани по 1250 кг. Цената също е много висока. Един от големите доставчици, Мирко, в Бургас последно ни обяви цена от 6,40 за този продукт. Той е голям вносител, внася на контейнери. Ние сме с много по-добра цена от неговата. Мисля, че все още на близки колеги издаваме този продукт на 5,95 с ДДС. Съответно, ние получаваме по-добра цена от наш европейски партньор. Друг продукт, който виждам в склада е една малка част от бадем. Много е по размер. Това е най-едър размер 14+. 14S, 14 плюс се води. Бадема в последните години бележи, в последните месеци по-скоро бележи също така доста висока цена. Американския бадем достигна 7-8 долара за стандарта 23-25. Ние предпочитаме и работиме повече с испански бадем, който също бележи пик в цената, но ние имаме късмета да избираме от 4 производители в Испания на бадем, така че конкурираме възможно най-добрата цена. Смисъл имаме личен контакт, провеждаме разговори по телефона за 7 години от как е фирмата и може би 6 години от как внасяме този бадем или 5,5. Може да се каже, че вече сме превърнали своите контрагенти
нали, своите доставчици, свои приятели. И това ни дава възможност да работим по-гъвкаво, по-пластично, нали, когато, нали, имейла не е така достатъчно бърз, нали, обаждаме се, координираме нещата, нали, така че това ни дава ни предимство. Много е хубав бадема. Мисля, че към момента на най-близките си колеги и партньори издаваме на цена 14,85, но това е за най-близките ни, нали, така, партньори, които, нали, взимат регулярно. Нали, за новобранци, както се казва, цената е 16,85 с ДДС. Това е орех от Европейския съюз. Нали, предимно работиме с орех от Украйна, който е, нали, много наподобява българския. Нали, е много добър на вкус. Забелязвам, че наши колеги, нали, преминаха на китайски орех, нали, който, нали, така, е явно с по-добра цена, обаче вкусовите качества не са толкова близки до нашия регион. В смисъл, казва, че продукти, които са израснали нали, близко или в земята, в която човек е роден, се усвояват по-добре нали, по-добре от тялото. Въпреки така, покачването и при него на цената, успяхме да, нали, така, нали, вържеме, нали, при наш партньор цена за 3-4 палета, която също е, нали, много добра. Това е Сусамов крекер. Напоследък го налагаме нали, в нашата мрежа. Това е продукт, нали, внос от Холандия. Нали, така, това са 2 палета пак събрани, нали, един до друг. Този продукт идва от отделна компания в Нидерландия. И Елена, нали, е жената, с която държиме комуникация така, нали, за него. Съвсем нов е. Нали, вие знаете, доста са обектите при нас и като го така разпределим по обекти, нали, доста бързо свършва, което, нали, означава и ни дава възможност да запазим този продукт по-свеж. Нали, понеже нали, имаме, нали, наша мрежа от обекти, нали, в София, отделно, нали, продаваме на едро. Представям се за един човек, който сега стартира с бизнес, какво би представлявал тези 2 палета събрани на едно с този крекер. Няма да може да ги продадем, може би години, няма представа. Нас, нали, това нещо свършва така сравнително бързо, в пъти преди срока на годност, което, нали, ни радва. Отделно се харесва на хората. Това е с черен сусам, нали, вътре, рингове, и е с съвсем леко пикантен вкус. Нали, много се харесва, нали, така, от хората. Само да видя този продукт. Имайте предвид, че това видео е напълно натурално и няма никаква обработка. Продуктите са така, както са подредени в склада. Даже не съм мислил кое по-бързо ще презентираме. Това е белия слънчоглед. Получаваме от българска фирма, от българска фабрика във Варна, която е, нали, така, работи, нали, много на едро. Това е сорт бейкъри, нали, премиум, нали, много изчистена ядка. Много свеж продукт. Той е буквално, нали, те белят с белачна машина и изпращат за нас. Нали, също получаваме на цял палет. Палета на този продукт е около 800 кг. Цената на този продукт той, когато се купува отделно, е освободен от ДДС. Нали, не знам дали всички знаят. Цената на този продукт е около 3 и нещо, нали, което е много добра, нали, цена. Имам предвид като за търговци. Само да погледнем навътре. В малко по-тясно пространство, между два така, нали, много интересни продукти. Това е палетчето, не знам дали можеш да го снимаш. Един от, нали, нашите 2 палета. Смокиня, сушена смокиня. Това е много хубав продукт. Съвсем свеж, ние го взимаме почти от производител. Какво значи това? Продуктът е от Гърция, нали, което също е в нашата географска група и го прави много, нали, така, нали, възприемчив и като вкусови качества, нали, много добре така, нали, го възприемат клиентите. На мен лично също много ми харесва. Този продукт, специално сушения смокиня, е с много повишена цена от може би от година и половина. Повечето, нали, колеги внасят, нали, вносители внасят този продукт от Турция, но тяхния е с един по-едър размер. Нали, с едни шайби, нали, изплескани. Цената получавали сме цени около 8-9 долара, нали, за този продукт, което е много високо, когато не сложиш, нали, по курса на долара и, нали, митото нали, плюс 20%, плюс транспорт, нали, плюс опаковане. Ние, нали, така, дълги години получавахме този продукт на много добра цена.
въпреки огромното повишение, нали, успяхме да вземем, нали, така, единствените 2 палета, които бяха, нали, свободни, да ги оговорим при нашия, нали, така, доставчик. Всъщност той ни информира, че самия продукт тази година е с много слаба реколта и успя да изпише, да осигури за нас около тони 800, с които, нали, трябва да работим до така, април месец. Нали, надявам се. Нали. Цената на... Първоначално си бях поставил, нали, така, нали, една граница да не продаваме този сезон, този продукт, за да има за нашите клиенти. Обаче после така, всъщност ми, нали, хрумна идеята, че нашите клиенти са наши партньори, наши приятели. Ако ние имаме този продукт, нека и те да го имат. Цената, на която издаваме на най-близките ни, нали, така, партньори, е 16,75, нали, с ДДС, което е страхотна цена за този продукт. Имаме една фабрика за череши в Кюстендил. Те имат много разработен сайт и освен, нали, наши така, доставчици на, нали, български череши без захар. Колеги, другия продукт, на който се струва така да обърнем внимание, е кедровата ядка. Това е, нали, нашия палет така, от кедрови ядки, нали, този, с тези кашори продукт. Този продукт пристига на калибровани палети от по 840 кг. Вътре представлява 2 вакуум плика по 12,5 кг. Едно такова кашонче е с тежина 25 кг. Успяхме да вземем този продукт така, в разгара на лятото или в края на лятото, когато цената беше по-добра. Предвидих, въпреки че имахме така наличност, предвидих, че този продукт ще бележи, нали, ръст на цената. Като срок на годност е от 4 месец, 24-та е пакетиран, нали, от производителя, и срока му на годност е до 4-ти 26-та година, което, нали, ни дава увереност, че, нали, ще си работим спокойно с него. Съхраняваме го на много хладно, тук лятото е наистина много хладно. Нали, колегите съм виждал да ходят с якита. Цената на кедровата ядка така доста се покачи. Мисля, че на дребно при нас е около 68 лева на килограм. Нали, цената за нас на килограм е, нали, така дребно. Цената ни за 12 кг и половина разсовка е 65,50, нали, което е така, нали, много добра цена, нали, според мен много конкурентоспособна цена.